Здравейте, аз съм Мирела и тук говоря за онези неща, които много често си мислим, но рядко казваме на глас. Или така нареченият тих свят на мисли, светлина в думите. И заглавието днес е: не бъди всичко, бъди себе си. Защото не искам да бъда всичко за човека до мен. Не искам той да бъде всичко за мен. И за това ще си говорим днес. Ще започна с въпроса: кога започваме да се губим? Мисля, че най-интересното е, че не знаем кога се губим. Няма определен ден, в който си казваме: да, изгубих се. Може би се случва постепенно. В деня, в който си кажеш: днес няма да излезна с моите приятели, и последва още редом изречения, които започват така: няма да излизам с друг, няма да правя това, което искам аз, и така нататък. Всички тези изречения и примери всъщност те довеждат и са те довели до там, когато се изгубваш в една връзка. Когато вместо да предпочетеш да рисуваш, да твориш, да излезеш с приятели, да се чуеш с даден човек, защото има нужда от теб, ти предпочиташ да пренебрегнеш всичко това, за да бъдеш с твой партньор. За да бъдеш нон-стоп с него. И точно тогава ти се загубваш. Защо вече не съм интересна? Много често се случва, при жените е така, си задаваме въпроса: защо вече не се интересува от мен? Защо не ми прави комплименти? Защо не... Някак си зачувстваме недостатъчни и безинтересни. А голямата грешка там е, че ние всъщност си го правим. Когато слагаме в центъра на живота си даден човек и се интересуваме само от него, ние се пренебрегваме и губим интереса на останалия. Защото нямаме какво повече да покажем, да кажем, да предложим и така нататък. И тук съм си записала, че можем да си зададем въпроса: самата аз, какво се случва с мен? Защото в началото той е срещнал човек със собствен живот, имала си приятели, имала си среда, имала си мечти и така нататък. И всичко това, когато го захвърлиш някъде и ставаш безинтересна за него и някак си монотонна. И точно това те набеждава на мисълта и на въпроса да си зададеш: защо вече не съм интересна? Аз, ти и ние. Тази концепция наистина много ми харесва, защото включва аз, ти и ние. Аз имам моя живот, ти имаш твоя живот и ние имаме нашия живот. Може би аз имам хоби, което ти не харесваш. Може би той има неща, приятели, които ти не харесваш. И може би ти обичаш да правиш нещо, но той не го харесва и не го прави. Може би той има такива интереси, каквито ти нямаш и не харесваш. И това е нормално. Не е нужно да харесваме абсолютно всичко в един човек. Не е нужно да толкова да го идеализираме, че да кажем: той е безгрешен, всичко ми харесва в него. Примерно, ако приятелят ти обича да ходи на матч, а ти не обичаш, не ходи с него просто. Намери си свое време. Всъщност той ти предлага свое време да имаш. Когато той е на матч, прави нещо твое. Примерно, прави си маска, излез с приятели, гледай сериал, направи нещо, което ти отлагаш от дълго време. Или пък обратното. Ако момичето, гаджето ти, жена ти и така нататък има хоби да рисува, да ходи на уроци, примерно, когато тя е на уроци, ти излизай с приятели. Ти прави нещо, което е полезно. Смени лампата, смени шкафа, направи нещо, което ще е в твой интерес. Няма как да очакваме 24 часа да сме с даден човек. Постоянно, всеки ден 24 часа и да не си писнем. Няма как да има тази тръпка
която още в началото си изграждаме, когато започнем да си липсваме, не се виждаме толкова често, тогава поддържаме един вид огъня. Всъщност мисля, че понякога малко пространство е много красиво, защото когато се върнете един към друг, когато си зададете въпроса какво се случи в твоя живот днес или какво се случи с деня ти днес, имате какво да си кажете, а не да си мълчите и да се чудите какво да си говорите. Това също е близост. Не бъди всичко за един човек. Мисля, че едно от най-големите натоварвания върху една връзка е очакването да бъдем всичко за останалия. Да ни бъде най-добър приятел, да ни бъде слушател, да бъде майка, баща и така нататък. Да говориш и той да те слуша, да искаш всичко с него да правиш, да му се облегнеш на рамото. Няма нищо лошо в това. Но не да го правиш постоянно, не да го правиш само с него. Всеки човек има роля в живота ти. Приятелите имат роля да са ти приятели в живота. Не знам ти какви приятели и как ги олицетворяваш като твои съперници, като твои хора, които те доближават до нещо. Това е твой живот. Приятелите си имат роля, родителите си имат роля, приятелят, гаджето ти, съпруга ти, така нататък си има роля. Не смесвай ролите и не взимай ролите на всички, за да ги пъхнеш в чувала на твоя приятел само, твоят партньор и така нататък. Защото е прекалено много и партньорът ти също е човек. Това може да го забравяш. И той има своите страхове, има своите проблеми и това не означава, че не те обича. Означава, че е човек, затова е важно да имаш и други хора, приятели, семейство, общност, хора, с които можеш да говориш, собствени занимания, собствена духовна връзка с Бог също е много важна, защото партньорът не може да бъде цялата ти система за подкрепа. Всеки има роля в живота ти. Искам да поговорим малко повече за ролите в дадена връзка. Много често хората, когато са във връзка, пренебрегват това, че има роля мъж, има роля жена. Има роля той да чисти, има роля тя да готви и така нататък. Не говоря точно кой какво трябва да прави в една връзка. Говоря по-скоро за отговорността, която си даваме един на друг. Всеки трябва да носи своята част. Не можеш постоянно да спасяваш партньора си. Не можеш постоянно да решаваш проблемите му. Не можеш да бъдеш негов родител. И той не трябва да бъде твоят, естествено. Партньорството, съм си записала, означава аз ще бъда до теб, но няма да живея живота ти вместо теб. И същото трябва да получавам от теб. Ти имаш твоята отговорност, аз имам моята. И заедно имаме отговорността към нашата връзка. Компромис или самоизоставяне. Тук според мен има много голяма разлика. Във всяка връзка има компромиси. Няма как без компромиси да върви връзката. Разбира се. Понякога правиш, което не ти е любимо, за да видиш щастлив в своя партньор. И тук не говоря да правиш кардинални неща, за да видиш партньора си щастлив. Не, напротив. Давам пример. Ако твой човек обича да закусва, но ти не закусваш, седни с него и го гледай как закусва. Просто бъди до него. Този човек явно иска физическо присъствие, когато закусва. Примерно сутрин. Това са малките примери, които бих дала. Но има една грешка, която допускаме във връзките си. Ако има много компромиси, то винаги единият ще се отказва. Тоест, ако има прекалено много компромиси от една страна, другият ще си каже, той прави компромиси или тя прави компромиси, така че аз ще замазвам положението и просто няма да правя компромиси за нашата връзка. И трябва да знаеш цената си тук, за да можеш да кажеш,
аз това няма да го търпя, аз си знам цената, аз правя компромиси, аз те обичам, но не мога да те бутам, не мога да правя компромисите само аз в тази връзка. Защото любовта има граници. И като стигнахме до границите, бих искала да препоръчам една книга. Казва се "Границите" на доктор Хенри Клауд и доктор Джон Таунзенд. Кога да казваме да, кога да казваме не, как да контролираме живота си. Прекрасна книга, купете си я, уникална е. Ще оставя линк. Не говори толкова за любовните граници, има и такава книга, но по-скоро, за да стигнеш до любовните граници, трябва да опознаеш себе си и да видиш къде всъщност в социалния аспект в живота си да сложиш границите. Кога да казваш да, кога да казваш не и така нататък. Прочетете я. Не се опитвай да бъдеш незаменима. Няма незаменими хора. Да, в началото всеки казва на другия: еха, аз не мога без тебе, ти си толкова незаменима, не знам, не си представям живота без тебе и така нататък. Напротив, това са пълни глупости, пълни лъжи. Извинявам се, ако някой не го приема, но е така. Има незаменими хора. Не се старайте да бъдете незаменими. Всеки се заменя с друг. Любовта се заменя с друга любов. Свободата във връзката. Свободата не означава свободия. Свободата не означава правя каквото си искам и не ме интересуваш. Отивам си там и просто не ме интересуваш. Не е така. Свободата означава мога да бъда себе си и да бъда обичан. Мога да имам приятели, мога да имам хоби, мога да имам собствено мнение, мога да имам време да бъда сама, мога да не се съглася, мога да кажа не и човекът до мен няма да използва любовта като наказание, защото контролът не е любов. Свободата е много важна, защото ако стискаш дадено нещо и му слагаш клетки, то ще търси начин да избяга. И повярвай ми, ще дойде ден, в който ще избяга и няма да стои с теб. Да поговорим малко и за Бог. Защото Бог е този, който среща двама души. Не знам в какво вярвате, но има нещо, което горе командва, прави, пише и така нататък. И той съединява хората. Бог за мен е, може би, най-важната част тук, защото вярвам, че когато Бог не е в центъра на дадена връзка, много лесно започваме да поставяме човека на мястото на Бог. Когато очакваме от него абсолютна сигурност, всъщност ние не поставяме човека до себе си на първо място. Когато човек се превръща в идол. Има една много тънка граница, когато мнението на човека до теб стане много по-важно от всичко останало. Когато неговото внимание определя стойността ти. Когато страхът да загубиш е по-силен от страха да изгубиш себе си. Когато започваш да правиш неща, които противоречат на ценностите ти. Затова не превръщай човека до себе си в идол. И когато всичко това се случва, си задаваш един въпрос, който те е страх да си го зададеш, а именно, ако приключи връзката ни, ако избера себе си, ако направя така, както са моите ценности, интереси и така нататък, ако този човек си тръгне, ако връзката ни приключи, отговарям ти, нека приключи. Ако приключи, защото си била себе си или бил себе си, избрал си себе си, поставил си себе си пред него, то нека приключи тази връзка. По-добре сега, а не по-късно. И бих искала да завърша с нашето заглавие. Не бъди всичко, бъди себе си. Благодаря, че беше тук и остана в този дълъг разговор, който говорим за връзката, връзките, в които поставяш партньора пред себе си. Не загубвай себе си, защото ти си ценен.